Коледа по всяко време в следващите минути в ефира на Радио София ще се опитаме да направим един баланс между тази празничност, това тичане и изнервено положение покрай подготовката за бъдни вечер, с търсене на хармония, на баланс, на нещо, което може би ще ни уравновеси точно този ден, когато всички до вечера ще се съберем в очакване на Рождество Христово. Говорим за Коледа, за Рождество Христово с Офелия Славкова, която е наш гост в 4-то студио на Българското национално радио. Тя е регистриран аудитор, управител на лицензирано аудиторско предприятие, която ежедневно решава сложни икономически и финансови казуси, но пък намира време и да изписва икони и всичко това се стреми след всеки изминал ден тук да става едно по-добро място за живеене. Не е силно да се каже, че подобна кауза може да се сбъдне. Здравей, Офелия! Здравейте! Нека да си говорим на ти, защото духовността предразполага една близост, може би. Благодаря. В ежедневието си наистина ти съчетаваш, както те обявих, рационалното чрез своята професия, аудитор, член си на международни аудиторски асоциации и организации, но пък и включваш духовното чрез своето хоби, което е списване на икони. Разкажи ни малко повече за усещането на този празник, точно през погледа на това ти хоби, на тази ти духовна част от ежедневието. Благодаря за въпроса. Мисля, че сред коледната украса, сред всички светлинки, подаръци и суетене, малко изместваме в страни същността на празника, а именно да намерим това, което търси душата ни, да последваме тази витлеемска звезда, която ще ни заведе до дошлия на земята Бог. За мен най-важното, което трябва да си припомним на този ден и което да научим нашите деца, е да търсят любовта. Тя да присъства през цялата година във всички наши действия, във всички наши мисли и чувства, в отношенията ни помежду ни, така както и Бог ни показва своята огромна любов чрез поднасянето в жертва на едничкия му син. Слушам те колко увлекателно разказваш и много поетично, някак си с притеснение дори, като че ли казваш на сина ти, конкретно на твоето дете, какви истории разказваш за Коледа? Разкриваш ли му тази магия на Коледа по някакъв по-особен начин? Той е на 3 годинки, знам. Да, синът ми е на 3 години и както всяко дете се вълнува от подаръци, от дядо Коледа, но сред всичките тези акценти, които поставя светът, аз искам на моя син да покажа и другата страна, а именно богословската вярата, може би. Да, нещо, което да му даде сили, когато му е трудно. Вярата и библейската страна на въпроса, а именно това, че в тази коледна нощ, в една тъмна пещера, която олицетворява нашия греховен свят, се е родил нашия Господ, Бог Исус, в която с цялата си любов и блясък Той ни показва любовта, тъй като се отказва от този свят, който е знаем безгрешен. За готовността и страдалческата част. Конкретно за тези икони, за които говориш, всъщност цялата тази вяра, цялото това водене на изгрялата в нощта на раждането на Исус, Витлеемска звезда, има го, показва се това в рождествената икона, нали? Или поне аз така си я спомням, че представлява. Ти я списваш. Как изглежда тя? Да. Иконите се изписват от иконописци, които спазват определени правила по време на изписването, т.е. спазват пост, молят се и така нататък. И за всеки библейски празник има определена икона и именно тези икони отразяват библейския текст. В рождественската икона е показано раждането на Исус Христос в един враждебен свят. Нашия Бог, казваме, че е роден в враждебен свят, защото ако си спомним текста, всъщност Йосиф и Мария не намират място в страноприемницата, за да се роди Исус там, а той се ражда в пещерата, която е представена на иконите като единственото тъмно място на самата икона. Ако разгледаме иконата, цялата е изпълнена със светлина. Пещерата е тъмното място, в което виждаме и яслите, в които е положено бебето Исус. Там можем да видим, разглеждайки по-детайлно тази ясла и всъщност неговата бъдеща участ, кръстната му смърт за нашето избавление, тъй като той... Тези икони имат и трите мъдреци своя място. Влъхвите, както ги знам от легендите. Да.
Много важно място имат и тримата мъдреци и те са представени с цел да покажат, че всеки, който с чисто сърце и знание търси любовта и истината, ще я намери чрез Бога. И като също слушам така толкова духовно, говориш наистина с уважение, смирение и с любов към Бога. На детето си, ако се върнем, каква история за дядо Коледа му разказваш? Има ли го, няма ли го? Свързваш ли го и с историческата личност, която знаем, че е вдъхновител за образа на дядо Коледа? Да, всички знаем, че дядо Коледа всъщност е Свети Николай. И историята е свързана с неговата любов към хората и желанието му да прави добро, без да показва добрите си дела. Тоест, той е показвал в реалност Божията заповед да правим добро с кришом и да не търсим за него светска слава. И всъщност тайната поява на дядо Коледа и оставянето на подаръците край елхата всъщност представлява пресъздаване на историята, в която Свети Николай, знаем всички, че е произхожда от богато семейство и го е направил скромно, тайно. Да, е раздал своите дарове. Е раздавал тайно своите дарове. По-специално има една история, където един богаташ е загубил своето богатство, но увлечен и свикнал да живее по този начин, мислял вече да продаде дъщерите си в грях, да живеят в грях, за да може да си осигури това богатство. Разбирайки за тази история, Свети Николай тайно е пускал кисийки с парички през прозореца му и по този начин ги е избавил от греха и ги е върнал към вярата в доброто и ги е избавил от лоша участ. От думите ти разбирам, че в крайна сметка явно любовта е най-ценният подарък за всяко малко, пък и за всяко пораснало дете. Ние също имаме нужда от любов. За финал на нашия разговор, разказваш ли го това? Предаваш ли му го отново да се върнем към сина ти, защото използваме така в хода на нашия разговор съветите, които ти му даваш, да му кажеш, че без любов, в крайна сметка, няма да ни има. Да, аз мисля, че всяко малко и пораснало дете трябва да знае тази истина – любовта. Любовта е смисъла в нашия живот и ние трябва да го запазим в ежедневието си, в общуването си, един чрез друг, да общуваме с сърцата си и също така да знаем, че част от живота е понякога да сме скръбни, понякога да паднем и да станем, да пострадаме, но въпреки всичко трябва да запазим тази истина в своя живот, а именно любовта в общуването помежду си, в любовта към самите себе си. И по този начин ще направим нашите сърца не само наш собствен дом, а и дом на нашия Бог, всъщност Исус Христос. Колко хубаво, колко извисено само ми прозвучаха тези думи, наистина. Малко да се вразумим, да използваме празниците за подобно нещо. Какво харесваш ти в най-коледните празници за финал на нашия разговор? Това, което най-силно така ти създава вълнение. Говорейки за Коледа, аз много обичам песента на ангелите, която е изпълнена с много радост и изтрива от сърцата ни всяка болка и егоизма, който сякаш ни е обзел, разкриваща за намереното съвършенство. Само слушайте посланието на тези думи. Слава във висините Богу, на земята мир, между човеците благоволение. В най-хубавото време от годината Офелия Славкова, наш гост в студиото, слушаме сега It's the most wonderful time of the year.